всяко едно четене на книгите, четене на абзаците или там, която и да е статия, тя ни въздейства и привлича светлината, както казваме, светлината, възвършваща към източника. Може би това трябва да се изясни какво означава това, ако не е все още изяснено. И в този слайд е казано така. Освен това, от думите на мъдреците на Талмуд, ние виждаме, че те са направили пътя на Тора по-лесен за нас, в сравнение с мъдреците на Мишна, тъй като са казали, човек винаги трябва да се занимава с Тора и заповедите, дори лолишма, и от лолишма ще достигне лишма, тъй като светлината съдържаше се в Тора, го връща към източника. Какво означава лолишма и лишма? Лолишма, това е егоистичното ни свойство, желание а, да работим с Тора и с всичките източници, но постепенно ние достигаме до така наречената лишма или нашето алтруистично действие. Това е написано в предговор към Тес, така че срещайки такива думи, срещайки онова, което ни разбираме и постепенно ще го почувстваме. Така или иначе, в началото ние работим за да напълним себе си, постепенно обаче, показвайки постоянство, работейки в добро взаимоотношение с хората около нас, ние достигаме до това свойство лишма, си реч, отдаване. Отдаване заради Твореца, заради ближния.